Не печелиш, не плащаш. Как работи адвокатската система? No win, no fee. Много често хората се сблъскват с проблеми, свързани с нарушаване на закони и правила, с трудови злополуки или пък когато някой ги е подвел или излъгал. Всеки, който има подобен проблем, би искал той да се разреши, без да плаща за това предварително с адвокатски услуги или съдебни разходи. Разбира се, всеки предпочита да ползва услугите на адвокат и ако заведеният от него иск срещу виновната страна бъде успешен, тогава да му плати за тези услуги. Тези видове искови са известни още като споразумение за условна такса или както може би го знаете, като No Win, No Fee. При такъв вид договор с адвокатска кантора, вие сте значително облагодетелствани, защото не плащате нищо, докато не се приключи делото. Тогава адвокатската кантора удържа и ви таксува сума само ако сте спечелили, за която сте се разбрали предварително, като процент от вашата компенсация. Този процент може да варира. Например, за искове при трудова злополука той е до 25%, а за инциденти на пътя може да стигне до 40%. Такъв вид договор може да получите в някои много редки случаи и зависи от риска, който адвокатската кантора трябва да поеме, за да движи едно съдебно дело. Рискът от своя страна зависи от това колко убедителни са вашите доводи и дали имате доказателства, които биха издържали в съда. За никого не е тайна, че адвокатската професия в Великобритания е добре платена, но това не е главното перо в едно дело. Отделно има много допълнителни разходи, различно естество, съдебни, медицински, за преводачи и така нататък. Когато някой адвокат се заеме с дело на принципа No win, no fee, т.е. да започне случая без предварително заплащане, то той поема задължението да плаща и тези разходи. Така че не винаги е възможно да имате такъв вид дело No Win, No Fee. Повечето случаи, които адвокатите поемат с такова споразумение, са тези с голям шанс за успех, защото освен да спечелят, ще могат и да получат парите по спечеленото дело. Това ги интересува адвокатската кантора, която ще ви води делото. Нека да отбележа, че да спечелите дело и съдът да отреди, че ще получите плащане и да получите самото плащане са две различни съвсем по себе си неща. Ако осъдите фирма, то тя може да фалира и да не получите отреденото възнаграждение. Ако осъдите физическо лице, може да се окаже, че това лице не разполага с парите, които трябва да ви изплати, или пък да изчезне безследно и пак да не видите пукнат грош. По тези причини адвокатите са много внимателни кои видове дела приемат, когато става въпрос за дела на принципа No Win, No Fee. Това основно са случаи на автомобилни катастрофи, които не са по ваша вина. Трудови злополуки, които не са по ваша вина. Или лекарска грешка в случаите, когато болничното заведение си е признало вината. Проблеми, като купих си автомобил, излъгаха ме и изгорях 5000 паунда и сега търся помощ от адвокат, но без да плащам предварително, не са случаи за No Win, No Fee. Първо, адвокатът не е сигурен дали е доказуемо, че са ви излъгали. Второ, не е ясно дали изобщо измамникът ще бъде открит, а дори и това да се случи, той може да не разполага с сумата, която трябва да ви върне. Дори да приемем, че адвокатът поеме случая, нещата се развият в положителна посока и сумата от 5000 паунда ще бъде върната, то той ще удържи 25%, което означава, че ще получи максимум 1250. А ако довеждането на случая до край на адвоката му отнеме 7-8 часа, той принципно взима по 200 паунда на час минимум, той адвоката ще излезе, че ще получи по-малко пари, отколкото е отделил време и колкото му се полагат. И ясно разбирам, че всеки иска да има правосъдие, да не бъде лъган и да не става жертва на престъпление и изобщо на каквито и да е злоупотреби, и ако това все пак се случи да получи справедливост, но истината е, че тази справедливост често е резултат от влагане на време, усилия и пари. Много често търсенето на адвокат, който да се занимае и реши вашия проблем, различен от катастрофа, трудова злополука, лекарска грешка, без да заплащате предварително, е като да търсите бяла лястовица. Ако имате проблеми,
които изискват адвокатско съдействие, било по тази схема No Win No Fee или каквато и да е друга, може да се свържете с нашата фирма. Ако имате други проблеми и се нуждаете от правна помощ в областта на бизнеса, правна помощ за наематели, наемодатели, правна помощ за частни лица или помощ в областта на наказателно, семейното или трудово право, ние отново сме в състояние да ви съдействаме, но ще е необходимо предварително да платите за труда на адвокатите. Може да се свържете с нас на имейл info@helpobg.co.uk, на телефони 07786067076 или да посетите ни сайта ни helpobg.co.uk.